Я смести она. Со у автокад бе, ќе го смести фино. Не, не зборам дека нема да го сместа. Дай да одиме тај средниот колец да видим дали може да откриеме. Од овде ќе идем? Не, од таму, од другата сме ме тук страх да нема некој жутинг. Боса сам плюс това, немам чезми. Тука ќе садаме све живо около да ги се сакрадат тие джамови. Таа тука куќа, виж, они се садиле борчина и ние ги садаме така. Едната од тие дадена на таа струмичанката, никој нема вика унатре. Те паднах. Шо е тоа тука? Дека под трафагове. Не е криво е, ама нема врска, шо ако е? Там ги садаме смоква една на крај. Автокад ќе го смести. Да, ако. Средина на објект. Ама не мора усред, нека е на страна да ти остане. Татко ми е на страна къщата, не е насред. Разбираш? Дай да им там на средина. На страна къщата, за да може да ти остане двор. Ако тураш ти отсегде по 2-3 метра, немаш ич двор. 3 метра викаш там? 5 метра кажа за колата. Не ли за гаража? Айде, я измери 5 чекора да видиш додека иде. Има. Епа. Да видиме това косто. Чеки, може ли да изгазаме до там? Видиш, они се удиле да видят додека. Затова изгазам. Да не се счинаме. Те ти си су панталони. Изгази ми, за да дойдем на там. А аз дом отвън как не, а? А уж еднъж ми изгази така. Цъбе, така са ногите. Чеки. Да не съм некоя тръска на бода. Молим? Защо? Я тука гледи дали има нещо. Лево, десно, нищо нема. На кой трън се буцнах. Легне млечката. Па добро, они су камене са бележили. Да, това се го застанали така, ама тука нема. Найде ли? Откри го убаво, изгази го. Се оттепах. Случай, не. Да. Епа и тука може има. Тука е го прави. Ай, откри го. Викаш това колец. Колец? Нема цървено. Там нема нищо. Не, това е така дърце смисъл. Ерунда това. Има ли там? Епа тая. Това осигуруване имаш някой. Или нищо? Сътървено ли? Да. Добро. Това веќе е добро. Тука негде не најдееме другите декса. Епа она така кажа, откај сестра ми. Казат ме траиш. Тука значи стварно нема. Значи и сонцето останат изгледа. Тамо било. Тамо е север, тамо е исток. Тамо е юг позади нас, тамо е запад. Добър ден. Нема тук. Една прачка. Това е прачка. Това е прачка обича. Неко пиле от тепа на тук. Къде ли са мачките? Добре, това е. Тук нема исто. Никъде няма. Айде. Ма ти трябваше да го изчисти. Виждаш, и кога те въртиш тук. Тук ќе върти. А тамо е по-убаво. Не ли? И аз ти кажах.
И тук идеш Назад. и легваш. Да. Кой влезеш там и само туда. Така. Оговамо да видиш. Така и аз ти кажах така. А това за Мали слуден, де така направиш храна. пречистителната станица там да видиш. Да, и по-близко за чистене, как и дека, колко ще добием? Ние сме го видели, цървено е. Па това е исто, другото ще го видим, и това е колче, значи. Па, оти там е мегите, Не може. вярвам да е. Не? На толкова близко, шо? Да. Добро. Тук никъде няма други. Все е унищено. Идеш от тук и влегам. Да, и аз така мисля. Па и аз ти кажувам, затова гледай убаво. От тук ке немаш много как я манипулираш. Слушай сега друго шо варианта. Варианта ни та ограда да не го ставаме. Значи ти си оставаш место, за да си изляваш ти. Та ограда да го нема. Как излезаш ти, тук ти е свободно цяло. Ако от твое место. Ама няма да го заградаш. Това е може фикс. и оттам да въртиш тука. С околата. Ама одека е по-добро. Не са си имаш Не, много место. практично е. Затова ке седнеш, ке видиш повършината и убаво полека. Абе, ние ки им кажеме на нив. Гледаш ова? Право се това случи. Овој триагон ќе биде за прочистителната станица. Овој триагон. И от тука она да планира. Да. Проектантите. Абе, аз ти го изцъртам. Кой ги го планира? Що е на тебе? Не ли ти сега кажа? гледай. Само он ти го изцърта да Значи, турят ова печат. страна ќе пробваш напред. И остана да триагон. Па и аз го направих, това ти ми го фърли. Бег го всичко измерила. Сега пак ќе го найдем, а го найдем. Значи измерих колко от това така навлезено према катастър. Не от тук. Тук на лице место не е така. 4 метра ми съм е това нанатре. Шо? Това тук стъпчето не е така от улицата. Уж нанатре е 4 метра. Сварно. Тай ступ, да. Тя е тук извлечен напред. Тук имаш ли 4 метра? Не имаш 4 метра. Гледай колко са. 3. И трябва още нанатре. Колко? До тук 4 дойдех аз А сама. натаму колко? Или 3 дойдех до тук. 4,5 метра трябва да. Уж е метро и пол. Уж е Па малко. таман до ступчета. Да. И след това не може така да не. Може да го така да го израмнаме. Не може така да криво. Ник си го бетонираш како това. Ки сториш китик, ки сториш пехатон, ки сториш што сакаш. Да. Ай ти размислувам па. Сега виде го как е на лице местото и тук по-добро. Не? Да. Така. И ние ќе градиме куќата от тука над. Влезо, аз викам от тази страна, западна страна. А е много лошо, защото ќе го заземеш най-убавото место, дека ще можеш нещо да садаш. Тя нямаш нищо, там е север.